действително да се бориме срещу тази анархия вече в нашата страна. Не само ние, фермерите, земеделците, обикновените хора, всички сме притиснати в България. Много хора, наши симпатизанти от Европа не питат да се върнем ли в България. Откровено казваме не в момента, защото в България е безопасно за всеки един. Затова сме тук, за да кажем, че не на този тероризъм в България в момента, който е създаден от 2011 година от Бойко Борисов. От 2011 година започва истинското разграбване и унищожаване на българското земеделие. Видяхте корупцията, кражбата е 80%. Така че политиката изцяло е за ограбване на българската икономика. Бойко Борисов и Пеевски трябва да се махнат от българската политика, за да може България да започне да имаме ново възраждане, ново величие на нашата страна. Затова сме тук всички ние заедно. Тази година е опасна мисия. Тук е тя, за да я подариме, да Урсула фон дер Лайен, да й кажем, че българското земеделие е нула вече. Трябва да възраждаме. И трябва да изграждаме на ново. Ние знаем как да се построим на ново родината. И вие повече трябва да се върнете, за да почнем от начало, отново. Всички заедно. Да живее България! Европейския парламент в момента е опасен с бодливата тема. Ние сме свободлив народ. Тук сме с мотики и знамена. Не сме за пакта. Ние тук сме за нашата свобода. Живота си ще дадем за родината. Както са дали нашите деди и прадеди.